Много интересно тук за туризъм. Било е, както виждате, кипърска история. Историята е кипърска, туризма обаче, тук където са го взели, е от към турската част. Турците са направили туризъм за кипърската история. Хубаво е, много е интересно. Пълно е с заведения, хотели, всякакви магазинчета от нужда. В уния години каквото е било. Интересно е много. Седат табелите, рекламите. Това е било нещо свързано с Олимпиада. Някакъв офис. Нещо е било. Има повече кафета, ресторанти, барове, някаква банка кипърска. Как са били нещата? Ето, заградено. Не може да влизаш много навътре да гледаш. Как е просто от времето. Джет, това може да е било някаква компания за самолетни билети, нещо. Да. Много е хубаво за разходка. Може да видиш много интересни неща. На мен ми е изключително интересно. Как е било тогава. И не е пипано. Това е хубавото. Ето. Не се е обновявало. Както е било едно време. Не е обновявано, не е ремонтирано. Може да се върнеш 50 години назад. С тези, ето, Кодак. Това е рекламата и Кодак. Имаше и на Toyota магазин с друга емблема на Toyota. Ето история. Клеопатра базар. Египет. Различни магазини от всякаква интернационалност са предлагали стоки. Барсли банк виждаме там. Или, може и аз да я произнасям правилно, но доколко знам, това е нещо английско ли? Както и да е. Ето. Да.